Здравейте, намираме се при госпожа Лазарова в Дюселдорф, Германия, която се свържа с нашата медия за съдействие, понеже е пробвала всичко, никой не й обръща внимание и накрая е решила чрез нас да чуят гласа й. Така, може ли да се представите, господин? Казвам се Зорница Тодорова Лазарова и съм от град Свищов, живея в Германия от 2009 година. Имах връзка с един турчин, казва се Блен Сönmez. Живее в Дюселдорф, аз също живея в Дюселдорф в момента. От 2016 година забременях с сина си, който се казва Еюб Sönmez. Е роден на 17.3.2016 година. На 2000-та година бащата, който няма права, но е признат от него, го взема от детската градина с закрилата и го води в дома си, където го бият до припадък и детето ми си идва пълзешки по стъпалата, го пускат отварят му входната врата на апартамента и го пускат и детето ми пълзи догоре до първия етаж. Са му изкривили краката и ръцете. Чакай да малко ще прекъсна. Значи, детето е взето от детската градина с закрила на детето, така ли? Да. А вас уведомление протиха ли ви? Не, аз мисля, че детето ми в детската градина, детето ми е било в дома на баща си, който няма родителски права върху него. И оттам вземам детето си, отивам в полицията и правя оплаквания, жалби. И там се затварят нещата. Не продължава. И миналата година на 20 януари по същия начин ми взема детето от училище с подкрепата на закрилата, което пак не ме осведомяват, че ми вземат детето. Много ли избързах? Не, продължавайте. Отивам при криминалните и си питам къде ми е детето, как той може да ми вземе детето. Детето ми ще ми убие детето. И криминалните ми изкарват документ, където пише, че той има родителски права върху него, че аз нямам родителски права върху него и не могат да ми съдействат, не могат нищо да направят. Чакайте малко, значи вие въвеждате... Имате дело, в което са отнети бащинските права? Нямах дело, не се е водило дело. Решението от съда, аз не съм, нямало е дело без да присъствам на делото, а има решение от съда. Значи има някакво решение от съда, продължава някакво дело, което вие не знаете за него. Да. И никой не ви е казал, нали, че са ви отнети майчинските права и са дадени на бащата, така ли? Да. И после какво стана? И си намирам на 7 декември си намирам адвокат, който ми вземах парите 1500 евро. И след един месец адвокатът прекратява делото за Върховния съд за наказателно. Значи секунда, извиняйте, че го прекъсвам. Значи преди малко показахте, че няма бащински права, обаче и оттам детето отива с него, макар че няма бащински права, взима детето от детската градина и го дават на бащата, така ли? Да. А вие имате документ, че той няма бащински права? Да, все още ги има. Добре, така, значи след това съпруга ви взима детето, кара го в собствения си дом, тормозят го, бият го и го оставят пред вашата входна врата, така ли? Да. И вие след като се свързахте в полицията, след като пуснахте жалба, те какво ви отговорят? И полицията праща на прокурора и на генерал-щат. Да, значи полицията де-факто увеждат дело срещу приятела ви, бащата на детето, т.е. Ами, нищо не излезе от цялата работа, да ти кажа. Добре, да, аз нещо не съм връзва. Значи, казвате, че вие пускате жалба, че детето е тормозено от страна на бащата. И прокурора го привикват на разпит и той ги отрича, че го е направил. Но аз имам медицинско, имам и рентгенови снимки, където казват, че детето са изкривени. Значи искате да кажете, че вие пускате жалба срещу
приятела ви, Да, отива че е ми тормозил София. детето. Да, даже и детето си казва. И детето нали го казва, обаче така става, че те пък отнемат от вас правата и ги дават на бащата, така ли го разбира? Да, въпреки че той е бит от него, от неговото семейство. Не може да става. Говори ли още? Да. Нещо Баща, добавя. баща да иди пиши. Какво И искате си да още риска? си търся адвокат за наказание. Значи ви трябва адвокат, който да ви помогне. Да. Вие ми сте адвокат. безработна. Да, безработна съм, получавам от социала и си търся спешно адвокат, който да ме представлява за Върховния съд. Ще бъда много благодарна, ако някой може да ми помогне да си намеря адвокат. Живея в Дюселдорф на Кьоне Ланштрасе 271. Добре, благодаря ми много. Аз също.